Намираме се край водите на язовир Копринка, а пред нас е тракийският кораб Птицеглав, който беше построен неотдавна и предава представа за онова, което е било по времето на Севтополис. А на дъното на язовир Копринка всички знаем, че се намира столица на одринската държава Севтополис, където специално място е имало за акостиране на тези кораби. И тези кораби, които са били всъщност връзката между Кабиле и Гърция и съответно са носили онези артефакти, които професор Димитров и професор Чичикова намериха при разкопките на град Севтополис. Това е чернофирисовата керамика гръцка, която подсказва, че тя е вносна. Амфорите, които проучи професор Людмил Гетов от близките острови в Гърция и различни артефакти, които са показани в историческия музей в Скра и в археологическия музей в София. Интересна тема, която предстои да се проучи, това е темата за пренасянето на кихлебара от северните народи през прохода при Тъжа. И съответно, тъй като връзката тук вече с Севтополис и Бяло море е била конкретно и много точна и близка, е възможно наистина един такъв път да е съществувал и съответно той да е играел важна роля в живота на старото тракийско общество. Във връзката на Севтополис с прохода при Карнаре също е много интересна, защото намерените артефакти от кихлибар при Билиш подсказва, че действително той е идвал от северните народи, тъй като от други начини нямало къде да пристигне съответно и той да играе роля в това съкровище. И ако тези артефакти от кихлибар бяха намерени при Билиш, е много възможно наистина точно по този път те да са се движили именно от региона вече при Севтополис за Кабиле и Бяло море. И съответно, нали, съответно да са били като един от артефакти, които са били в групата за размени и имали важна функция в търговията именно с близките народи от Гърция или други пък тракийски племена, които са населявали Балканския полуостров. Намираме се на 160 км източно от София и 12 км източно от град Троян. Местността Манастирски таласъм на село Белиш. Тук в основите на тази могила преди 10 години са открити накити от ранножелязната епоха. Една находка, която може да се сравни по значимост с гроб 43 от Варненския халколитен некропол. Споменах Варненския халколитен некропол, защото тази находка обърна представите ни и даде нова информация за траките през ранножелязната епоха, през 8-7 век преди Христа. Какво представлява региона, в който е открито въпросното съкровище от бронзови накити на траките? Това е един планински район, който е разположен до трасето на един много стар път, който пресича днешния Троянски проход, и се прави една връзка още от незапомнени времена от Карпатите към Беломорието. Откриването на това съкровище е голямо щастие за българската наука на фона на десетките, бих казал, стотици разграбени могилни погребения от пред Балкана. Тези камъни са част от вече разкопаната и почти унищожена могила, но те са на 2800 години. Вероятно са били част от крепидата, така наречената външна ограждаща стена, насипа на могилата. Едно съоръжение от камъни, което по всяка вероятност е било предназначено да запазва могилния насип, да не се слича. И така, благодарение на тези камъни, хиляди години могилата всъщност се е запазила в своята идеална форма. Предадените в Националния исторически музей накити могат да бъдат условно групирани в 9 групи.
На първо място това са богато украсени масивни бронзови гривни, 4 броя, бронзови фиболи, своеобразни закупчалки за връхни дрехи, 4 броя, пробити кихлебарени ядра, 6 броя, бронзови колани туки, състоящи се от 4 сегмента, спираловидни гривни, в повечето случаи в фрагменти, прешлени от планински кристал, желязна брадва с характерната форма на лабрис и фрагментиран керамичен съд, който последствие, разбира се, е реставриран. Тези предмети са били групирани така в въпросния гроб или символично погребение, че те маркират всъщност мястото, което са вземали по тялото на този, който приживе ги е носил. Но липсват останки от кремация, сиреч, изгаряне на мъртвеца, нещо характерно за тази епоха, липсват костни останки, т.е. ние можем да говорим за едно символично погребение. Това символично погребение представя пред нас така редица спорни моменти за решаване. Ние трябва да изградим няколко хипотези, най-малко поради липсата на това, че при нас липсва конкретния погребан индивид. Ние не знаем къде е загинал, какво го се е случило, как преживе. Ние разполагаме само с накити, които всъщност обрисуват как е изглеждал неговият ритуален костюм. И въз основа на анализа на всеки един предмет, ние можем да така представяме различни хипотези за неговия социален статус. От гледна точка на археологията, тези символични погребения, тези кинотафи, както ги наричаме, се свързват с една такава ситуация, в която притежателя на това, което е заровено последствие в могилния насип, е убит далеч от родното си място или от територията, която контролира. Хайде сега да разсъждаваме какво може да се е случило или какъв е бил той. Да кажем, това е местен владетел. Владетелят може да загине по време на война в по-далечна територия. Обяснимо е спомена за него да бъде ознаменуван или да бъде маркиран чрез нещо много характерно, което правят траките, именно надгробият. Един от най-старите гробове, който е намиран в долината на Тракийските владетели от втората половина на 5 век преди Христа. В него намерихме илюстрация за тракийски орфизъм. Човешкото тяло е било разсечено на няколко части, като само краката и долната челюст са погребани в този гроб. Останалите части са вероятно някъде на друго място. По подобен начин са разчленили съдовете на тракийския владетел от това време, втората половина на 5 век преди Христа. И само част от тях са намерени в този гроб, останалите ние не знаем къде са. Това, с което се откроява светицата, най-вече е един златен пръстен с изображение на копиеносец и златна маска фиала, която е единствената на Балканите от това време, а сравнена с по-ранните от Македония и Микена, 10 пъти по-тежка и представя едно живо лице, един жив човек, за разлика от посмъртните маски на македонските и микенските гробове. Аз казах, че на 150 години веднъж се намира златна маска и тук ще... Интересното е това, че втората маска, която беше намерена при Тополчани, прилича много на античните маски, намирани в Гърция,
Но за мен специално това е една типична погребална маска, която е направена от много по-тънък материал. Разбира се, тук доктор Кютов има една нова теория, която той поддържа от още при намирането на първата маска, че е възможно тази маска да е представлявала една фиала, чрез която се е пило ритуално червеното вино. Тракийският храм Оструша е може би един от най-емблематичните храмове, намиран в долината. Съществуваше една погрешна хипотеза, че е възможно този храм да е построен по времето на пътешествието на Дарий в долината на Траките. Има додатки, че е възможно да бъде такава гробница построена и в Персия. Оказва се, че това е един великолепен тракийски храм, който е построен върху площ от над 100 квадратни метра с 6 помещения. Гробната камера е направена от монолитен каменен блок с тежина над 40 тона и 20 тона двускатен покрив, за който ние днес нямаме обяснение как всичко това е направено и как траките са направили касетъчните стенописи с великолепните рисунки на хора, на животни, на растения. Наистина е възможно да са показани и рисунки от гръцкия епос. Точно поради тази причина именно ние можем да говорим, че храма при Оструша е едно вече навлизане, тотално навлизане на гръцката култура в гръцката живопис в тракийската. За съжаление, 10 век се е оказал пагубен за този обект, тъй като християнизирането на местното население в долината е допринесло този паметник да бъде тотално унищожен. Откриването на тракийската гробница голяма арсеналка стана през 1995 година, когато екипа на доктор Китов и на археолозите от Исторически музей Искра започнаха проучването на могилата северно от заводите в село Шейново. Там ние намерихме, може би и за първи път, едно централно място, където са извършени ритуалите, свързани с бог Хелиус, и където траките са следяли действието на слънчевите лъчи. За съжаление, гробницата беше ограбена още в античността, но беше в добро състояние и успяхме да я запазим така, както някога преди 24 века траките се я построили. В древна Микена тези съоръжения са били правени в естествени хълмове. И тук в Тракия, на полето, където няма естествени хълмове, те са натрупвали един хълм, обявявали са го за свещен и след това в него са вграждали своите свещени съоръжения, своите храмове. Сигурно най-монументалният паметник в долината на тракийските царе все пак е храмът в голямата косматка. Оказва се, че това е първата тракийска гробница в историята на тракологията, за която ние знаем, че е посветена на определена личност. Известният голям полководец, политик и държавник Сев III, който е единствен в края на 4 век, се опитва да обедини тракийските държави и да се противопостави на Филип Македонски и Александър Македонски. Мудрийската държава в периода на Сев III се явява като най-голямото разширение в историята на тракийските държави. 13 метров коридор, след това се влиза в малък коридор, който ние намерихме положено тялото на царския кон. Явно, че тялото на тракийския владетел не е донесено, той по всяка вероятност е загинал някъде в битка, но неговите хора от риското племе решават да направят ритуално погребение. Кръгло помещение, където се надявахме да намерим погребалните дарове, но се оказа, че те са поставени в отделна гробна камера, направена от монолитен каменен блок с тежина 60 тона и 20 тона двускатен покрив. Гробницата на Сев III не е ограбена, тъй като при ритуалното погребение коридорът на съоръжението е бил напълнен с сухи гради и след това ритуално запален. Пръстта е свършила своята работа и тя тотално е затрупала входа. По този начин и манерите не са могли да стигнат до съоръжението. Погребението било пищно, царствено. В камерата са поставени всички необходими за човека вещи, които са му нужни за гробния живот и всички символи на неговата власт. Тук е венеца, направена от злато. Това е един от символите на владетелското положение в обществото. Тук са два сребърни съда, на които издълбава името на Сефт. Те са негови собствени, също символ на високото му положение. Тук е и неговия шлем, на който пише селото на Сефт.
Няма никакво съмнение, че това е действително гробницата на Сев III. Освен това бяха намерени предмети от злато с тегло, почти 1 кг. Много бронзови и сребърни съдове. Великолепни произведения на тракийското изкуство, които говорят за стремежа към лукс на тракийското общество и специално на техния цар Сев III. Гробът на Сев III е изключителен гроб. Не можем да очакваме от археолозите често да намират толкова богати гробове. В Гърция има само един подобен гроб, за който се вярва, че е на Филип II, бащата на Александър Велики. Извън всякакво съмнение е, че това наистина е гробът на Сефт и че е един от малкото изключително богати на артефакти гробове, намирани досега. Някои от артефактите са местно производство. Били са направени някъде в Тракия, може би дори в царския двор, от занаятчии и художници, които са работили лично за него. Това е бил много популярен, бляскав цар. Контактувал е с много гръцки градове, особено с Атина, но освен това е канял гръцки художници и майстори, така че някои предмети са правени от гръцки майстори. Но най-вероятно там, в Тракия, в царския двор. Нека да се върнем сега на находката от Билиш и за информацията, която дава тя за държавообразователните процеси в разглежданата територия. Централна Стара планина преди 2700-2800 години е една много трудно преодолима бариера, една граница между различните тракийски племена. И причината за това е голямата надморска височина и тази климатична бариера и зона, която още в миналото е била планината. Да не забравяме, че от месец ноември до късна пролет Стара планина била непроходима. Тоест, спомнете си наскоро завършилата злополучно за България зима, големия сняг, ниските температури. Значи тогава, като че живота в планината или полупланинските райони замира. Какво правят владетелите на тези племена или в конкретния случай на кругвизите или съвсем в конкретния случай какво би правил нашия герой? Едно от любимите занимания на тракийските владетели или точно на тракийската аристокрация е лова. Ловните сцени са запечатани включително в стенописи върху известни гробници в Тракия, в Македония. Дори в митичните тракийски царе така правят своите героични постъпки, именно сражавайки се с митични животни. Така че една от хипотезите, че този наш неизвестен герой, Крубиз, може да е загинал в снежните преспи на Централна Стара планина. Ако той е бил жрец, вероятно му се е случило нещо като заговор или смяна на жречески прерогативи, издигане на сцената на друг жрец, възможно и той също да е загинал далеч от територията, която е близо до днешния Троянски проход. Този владетел вероятно е изпълнявал една друга роля, доста тъмна за онези времена и доста непопулярна. Впрочем, представата на гърците за траките е, че те са племе или племена, които се занимават с разбойничество. А какво по-удобно място от старопланинските проходи да ограбваш керваните, които идват и от юг и от север? Дали този пък местен предводител на крубизите не е загинал и в някои от проходите на Стара планина или днешния Троянски проход при един от многото си опити да ограби керваните? Това може би е един допълнителен штрих към
заниманията или начина на получаване на финансово благополучие на един местен владетел. Древен цар, може би, жрец, разбойник в проходите, а може би това е един древен авантюрист. Всъщност, античната история изобилства от такива примери. Нека да се замислим и върху факта от колко далеч идва Кихлибара. Дали нашият неизвестен герой не е достигнал до Северно море? Дали не е бил в основата си на организацията на търговията с земите на север от Карпатите? Дали не е самия той пропътувал огромно разстояние преди от своите търговски походи да е загинал далеч от родните места? Това отново ще остане една загадка. Но така или иначе, находката Отбилиш, находките, които аз споменах в съседното село Демнево, тези дори от Родопите доказват, че траките са търговци, които не се страхуват от големите географски разстояния. Те, освен мореплаватели, са и племена или отделни исторически персони, които продоляват огромни разстояния и пресичат много реки в Югоизточна Европа, за да осъществяват своите мисии и контакти с други сродни индоевропейски племена. Но има нещо, което лично мене като следовател така ме провокира да мисля, дали пък в извън могилата няма да са извършвани някакви ритуали с останките от мъртвеца. Тоест да има определени места, където владетелите или аристокрацията се пренасят техните тела в жертва на боговете или те се препогребват. Това са въпроси, чието отговори можем да намерим, да проникнем в тях, едва когато изследваме цялата територия на въпросния некропол до село Билиш. Нещо, което не е направено, защото след тази находка, която е описана, мястото е много точно документирано от колегите в Троянския музей, така или иначе разкопки не са правени. Ние не знаем какво би довело до изследването на територията около това сакрално място, каквото се явява некропола, могилите. Ние не знаем къде е разположено близко стоящото селище. Ние не знаем крепостта, в която е резидирал местния владетел. Впрочем, в региона на най-общо Троянско, Севлиевско, Тетевенско, ние имаме описани отчасти, дори и проучени чрез сондажни проучвания, множество крепости, които се използват още в първо хилядолетие преди Христа. Тоест, те са тракийски укрепления. В някои от тези укрепления ние забелязваме наличието на вътрешно застрояване, т.е. това са едни своеобразни цитадели, резиденции на местните владетели, а не просто убежище на част от племенната група на крубизите. Така че въпросът с владетеля е много свързана изобщо с цялата поселищна система по северните склонове на Централна Стара планина. Пред нас бе едно наистина уникално тракийско съкровище. Уникално поради факта, че то като датировка и като значение се явява връзката между онази анонимна политическа история на тракийските племена и епохата, в която вече имаме конкретни исторически персонажи с конкретна биография, с конкретни имена, с конкретна генеалогия. Всъщност, след Варненския калколитен некропол, където имаме символични погребения, където имаме поставени накити, които символизират ритуални костюми на преживе тези, които са ги носили, втория случай в една по-късна Тракия е именно находката от Билиш. Тя е от голямо значение за тракийската история и се явява като
едно ценно свидетелство за религиозния и политически живот на траките в 8-7 век преди Христа.